На 22 април отбелязваме Международния ден на Земята с мисъл за околната среда. Стотици милиони хора от десетки страни по традиция се обединяват в името на една обща цел – търсене на дългосрочни и трайни решения за излизане от задълбочаващата се криза в околната среда. Една от организациите със световно обхватна дейност е WWF, с чийто експерт се срещна през март Диана Александрова по повод инциденти с диви мечки у нас. Съветът на Александър Дуцов е да спазваме дистанция от тези животни, защото са много по-силни от хората и по думите му не бива да се опитомяват, хранят или привличат. Последните, да кажем, може би 5, 6, 7-8 години, може и повече, много се мисли за това нашите гори да станат отново богати на разнообразие. На много места съществуващите монокултури от един вид дърво, иголисно, например черен бор или бял бор, вече се заместват от много по-богати нахранителни ресурси, дървета като дъб, бук, съответно горскоплодни, диви ябълки, круши, диви череши, брекини, мукини, офики и така нататък. Което всъщност ще доведе до това, че в близкото бъдеще се надяваме да имаме една гора, която предоставя много повече хранителни ресурси за дивите животни и ще ги задържа там. Пак да казвам, много е важна и превенцията, т.е. ние да не ги привличаме. Така че планирането на сметосъбирането, незаконните сметища, изхвърлянето на хранителни отпадъци близо до населените места, това е един магнит за дивите животни, не само за мечките. Създавайки такива предпоставки, нали, ние ги привличаме и до някъде ги научаваме, че те могат да търсят храна при хората. А всички експерти в областта на едрите хищници знаят, че когато едно животно свикне да се храни с храна, предоставена по някакъв начин от човека, и загуби страх от човека, то неминуемо се стига до проблеми.